Здравейте хора, името ми е WebStarBG и тук правя този влог. Здравейте хора, името ми е WebStarBG и правя този влог, защото иска да ви кажа един много лош новини. Както на миналия клип, който го направих, ще дам линка да го гледате. Чакайте малко. Добре, съжалявам да спренето. Да, хора, значи, както на миналия клип, ще ви дам линка да го гледате, ви казах, че не има усложнение в компютъра ми и беше вярно. Той се прави изведнъж, пак после започва да правя клипове. Искате да направя един клип от телефон, от компютъра. Извинявам се. И той изведнъж спря. Много се притесих, после там направих някои неща и се включи. Извинявам се отново! Добре, спра. Не е културно. После исках да натиснах F1, за да стане това компютър, обаче просто той заспиваше там, когато да започваше, и изведнъж и така започва да заспива. И да, много гадно. И чакай малко, дали и също може да стане. Извинявам се. И да, хора, това беше от мене. Ще ви дам скайпа си, както казах, и линка да го гледате клипа ми. И да, добавете в скайп, когато ми се направи компютъра, когато не се оправи компютъра, ще играем. И да, може и някой англичанин. Чакай, че трябва малко да говоря на английски и сега се връща. Okay, so I'm back. So, I'm in America and England. If you really want to talk with me, find me on Skype and just send me how is it called? How is it called in English? I don't know. Send me a mail, and I'm gonna answer it from Skype, and you can talk. I really want to talk with Sky's Minecraft and others from Team Crafted. But I don't know, Crafted, I mean. I don't know. I don't even care. So if you really want, just send me a mail on Skype, and I'm gonna answer it, and you're gonna talk and play on servers. Bye for now. Добре, омръзна ми да говоря на английски. И да, хора, това беше всичко от мене. Натиснете лайк бутона и ако наистина ви харесва, абонирайте се за мене. И да, ще видим другия път, когато ми се оправи компютъра. Чао!